Коста Похви. И днес не мисля да направя този клип за... Аз не знам за какво. Но искам да ви питам нещо. Помните ли миналия клип Теория на глупостта? Сигурно го помните. И се питам дали искате да направя поредица на Теория на глупостта. И така, там ще говоря и... Да. Защото да. Никой не ме е навил, аз сам се сетих. И исках да попитам това нещо. Иначе днес ще говорим... За какво ще говорим? Да говорим как ми се спи. Състанах някога. И... А моята котка стана сега. Ето я тама. Виждате я. Само да ви кажа. Прозява се. Да. И... Да. И... Да. Да. Ето е моята котка. Да вика мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Виж камерата, бе. Виж камерата. Има хапи. Да. Това ще да говоря. Ще да говоря и за... Какво ще да говоря всъщност? Да, сетих се. Хора, сега гледайте как свира. Това е жаба. А това е... Пръчка. Да. Много тъпо. Но днеска истинския въпрос е... Кой е истинския въпрос? Истинския въпрос е... Дали ми харесва чешапката? Да, това беше днескашния въпрос. Така, втория въпрос на новините е... Колко ставате сутрин? Аз обикновено, когато съм на училище, ставам в 7 часа. Ма... Сега така не зная. Сега обикновено ставам, как че съм на училище в 6, защото там ме буди. Понякога в 10. Да. Защото това ме събуди днеска в 7 часа. Но само днеска. Но преди ме будиш в 5 часа. След това почна в 6:30 и така. Да, пак ви казвам, ако искате да направя поредица на Теория на глупостта, кажете. Защото аз мога да го направя. Стига вие да искате. И още един въпрос. Искате ли да снимам вече на игри или да продължа така да си говоря? И това ще да питам. Абонирайте за мен, абонирайте се за Християн Люковски. Абонирайте се за всички. Това беше днескашния клип. Чао!